Добро утро! Да направим една разходка на градината сутринта, преди сутрешното кафе. Започваме с камби. Както сме ви казали, всичко е пробно тази година. Патладжан. Направихме вчера нов разсад за откъсен домат. Ако се получи. За всеки случай го приготвихме. Дано всичко стане. Така, камбите патладжана. Черешката ни е доста отрупана. Колкото пъти минем, толкова пъти ядем. Така, тук имаме люти чушки. Рибки. Добре. Така, продължаваме. Много е приятно, само птичките чуваме. Ягодките ще ви покажем. Направихме лимонада и домашно сладко. Си направихме от първото бране на ягодите. Така, ето тиквичките, които вече имаме цвят. Той виж какъв голям този цвят. Имаме и тиквички, които се развиват. Къде е този голям цвят? Ето го този. Да, ето този. Ето тук имаме една тиквичка, която вече върви. Тук имаме още цвят. Мисля, че се развиват добре. Прикарах капково, което ще бъде пуснато с Wi-Fi контакт. Можем да се го пускаме от всякъде, където сме. Така, тук по пътеката наредихме и ягодките, които също са на капково. Трябва да се оберат, защото имаме доста. Така, тук е другия проект. Краставички. Корнишони. И там гергана. Направихме конструкцията. Ето виж, има калинка. Но има и белокрилка. Нали ги пръсках с нощи? Ще видим днес. Ще ги огледаме с нощи. Знаеш какво трябва да сложим от лентите, може би? Ето е конструкцията сме направили. Двойно капково им пуснах, за повече водичка да си имат. От жълтите ленти ще сложим да видим какво има на тях. Къде видя тази белокрилка? Не, ето има калинка тук. Калинката значи яде нещо. Ето го. Къде? И това не е такова. Ще видим днес. С нощи нали ги напръсках, всичко напръсках. Може би и тук можем да сложим лента, там. Добре, ще сложим лента. На няколко места. Ще сложим лента. Не знам, нямаме този опит още с снимането и не знам какво снимам на моменти. Така, тиквичките са добре. Да направим обиколката на градинката, защото после ще ви покажем къде отиваме. Ето черешката. Колкото пъти минем, толкова пъти ядем. Това е лукса. Да си имаш, чакай, показах ги. Да си имаш в градинката. Така. От вчера започнахме направата и на следващите лихи. 2 и още една ще сложим вече в другата посока. Подправките се развиват. Не много добре, ама... Не много добре, но имаме от всичко вече. Така. Ще тръгнат. Доматите. Листата долните примахваме. Май са по-добре от вчера. Ето за това нещо говорим. Или сега ще му забием пъчка. Ето за тези тук цветове, но то има доматче пак. Така че ще видим. Така. Този... Много валя. Всеки ден почти. И с нощи вече успях да ги напръскам за въшки и за мана. Естествено използваме само биопрепарати тази година. Краставичките вече започнаха да се качват по арката. Ето е арката. Ето ги краставичките. Ето от тази страна. Ето и от тази страна. Така, ето бобчето. Нашия пазач Айк. Варди Боба. Така. Вечният лук и той си върви. Така. Ето от тази страна да видите доматките как се развиват. Всичко е... Да кажем, че добре се развиват за сега. Почти на всяка връзка някои вече имат 3-та и 4-та даже. Така. Полянката пак е за косени, но е много важно. Да. Тя и онази там малката. Така. Ето е другата лихичка. Ето тук имаме някакъв огромен домат. Не знам.
Надяваме се скоро да... Имаме озарели, ето може би. този виж какъв голям станал. Да. Ето от този вид има и там, може би. Ето този. Този може би даже е бил с косарци, защото виж някакси как отдолу е Не остър. знам, ще видим. Така, ето тук предстои днеска да сложим марка, за да може да се прихващат и тези краставички. А този домат е от който беше израснал в ягодите, има цвят вече. Да. Така, тук е смесената лиха от люти чушки, като забелязвам, че новите листенци са по-добре. Забелязваш ли? Виж, новите листенци. Да, пак ще ги напръскаме. Имаме и цвят. Така, имаме маруки и най-голямото ни откритие манголда. Много сме доволни, вече втори път хапваме. Но... И добре на вкус и на всичко, което не знам как да го кажа. За салатка си е добре, но днеска ще сложа от този препарат за охлювите. Да. Имаме ли охлюв? Еми не ги виждам, но това от слънцето ли да е? Ето имаме капан вътре за охлюви. Чукнало и град. Ама някоя е по-силна капка, да, ако е такова. Тук сме сложили в двата. Това няма да е охлюв, според мен. Той ще е тук някъде, ако има охлюв. Манголда може да се използва за доста неща, както за салата, така и като спанака. Примерно да си го сготвиш. Тъй, че има доста по-широко приложение от марулята и от... Да. Макар, че той спанака може на салата, ама хубави сякаш е по-крехък от него. Така, тук спанака ще го оберем, защото вече това е толкова за едно. Той вече цъфти спанака ни. Но той май нещо не са... Снимам както трябва, но ще го видим. Така, ето имаме цвят на лютите чушки вече. И доматчетата си вървят на всяка една от... Този е някакъв странен, не знам. Странен, той е без връх. Той е без връх, затапен, но две цвечета има с два домата. Тук цвечета ние го оставихме. Не знам защо така му станаха листата. Много работа не очаква, но ще се справим. Трите лихи, които подготвяме, ще бъде за пипера. Малко закъсняхме, но... Да, ама пък в крайна сметка дъждовете... Поне пък да минат дъждовете, да. Можеха да го наносят, тъй че... И градушките, така че... Ще видим какво ще се получи. Така, сега ще отидем на масата, където шеф Колев ще се развихри с закуска палачинки, тъй като ето ги картофите в... тук можеш да покажеш, нали, тази ли беше вчера? Не, мисля, че ето тук. Ето. Ето вижте картофките, ето ги. Ама ти си го такова, трябва да му сложим. Нищо не съм го направил, просто ето ги. Виждат се отдолу под сламата. Добре, ще видим какво ще стане. Това са картофките. Така, сега ще приготвя палачинки с домашното ни сладко и лимонада за кафенцето от домашната лимонадка, която си приготвихме от ягодките. Ето, приготвена е масата за кулинарното събитие и сега ще се развихря. До после. И така да продължим с утрешната закуска. Ето ни лимонадката от ягоди. Вътре имаме и листенце от мента. И шеф Колев прави палачинки на газовия туристически котлон, който си купихме. Най-скоро време ще отидем и на пикник, ще отидем в сезона. Мислиме да ходим на пикник, да. Чакай малко. Имаме всичко вече за нощувка, но имаме работа. Близо сме до язовир Жребчево, тъй че... Имаме още работа по градината, искаме да смогнем. Не можем да сложим дори и басейна. Басейна още не можем да сложим, а децата ще свършат училище и ваканцията ще започне и трябва да успеем и с басейна. Много е готино, страхотно просто. Все едно, не знам, ето сред тиквичките, сред тиквичките правиш палачинки. Сред тиквичките правиш палачинки. Така, както се казва, първата е за кучето. Нещо да е. Но нашето кучето е... Първата палачинка. За първи път правим палачинки с газирана вода. Но предполагам, че се получават.
До сега ги правехме по друг начин. Но определено на гъста си е друго. Много по-бързо. И котолончето е страхотно. Котолончето е просто топа. Какво по-друго и по-хубаво от това да си на село сред природата, чистия Можеш ли въздух? да си оставиш някакси така телефона да сложим Ами там? само последно искам да ме снимаш, ще се пробвам да я обърна в движение. Ай! Добре, Да си да не се получи аномалия. Няма. О, бързичко. Значи трябва да е по-тънка палачинката обаче. Защото бързо става. Секунда. Сега ще се приготвим за Въй. обръщането. От първия път. Много добро изпълнение. Да. Здравейте! Включваме се в голямата жега. Не спираме да работим, тъй като нас чака. Така, лихите са подредени. Ето е и третата лиха. Остава пълненето, което е най-трудната част от всичко това. Да сложим картон, сухи дървета, компост от боровата гора, смесено с други торфове. Но и това ще направим. И в най-голямата жега започнахме и другия проект. Разпъване на басейна. Защото ако сега го имаше, щяхме да се топнем вътре. Но ето сега го опънахме. Това е талк, който сложихме да го съхраним. Надяваме се, че е здрав. На една година е басейна. 3,66, достатъчно голям за 4 човека. Шатрата ще бъде в последствие сложена. И градинката ни се получава страхотно. Докато си къпим в жегата, ще се наблюдаваме и доматките как се развиват. Ще се включим по-късно, като пуснем да го пълним. Сега ще го почистим и го пускаме да се пълни. Здравейте! Включваме се посред нощите. Дадахме си голям зор, но ето лихата е пълна първата. Трябваше да успеем и с втората, но утре ще гледаме. Но бързахме. Ето на лампи, осветление. Да засеем първата лиха с пипер. Ще се постараем колкото можем тази вечер, утре другата. Тя е готова и третата, но още не е напълнена, тъй като се занимавахме и с басейна, с който имаме лек проблем. Но се надяваме, че ще го оправим или ще купим нов направо. Ще решим. Това е вече в последствие. Така, сега ще засеем тази лиха с пипер, защото наистина изостанахме малко, но ще смогнем. Ще се включим по-късно. Здравейте отново. Ами, готова е лихата. Както се казва, с любов от градината. Всичко се получава, когато имаш желание, независимо, че часът вече е 10 часа. Но времето е подходящо за пипер да сеем. Да, няма слънце. И за една биричка се пак. Дано разсада да е добър, който взехме. Надяваме се до година да успеем и с нашия. Ще дадем всичко от себе си. Но мисля, че всичко е перфектно. Ето ги доматките. Я да направя и аз като... Ето го. Ой. Ето ги тук. Ето ги крият са. Ето ги тук отдолу. Имаме и морковчета тук. Тук каква голяма китка. Ето тук още една китка. Ето тук се крият отдолу. Опа. Така. И ето я първата лиха пипер. Само че се наложи да пуснеш помпата. Сега ще ги полеем и вече ще се прибираме. До утре.